най-вече с добър резултат. Ето го и началото на двубоя. Начало на съботния ден в FBET Лига. Да си пожелаем, че той ще бъде изпълнен с много интересни мигове, голове. Дали отборът на Арда не предприема умишлено такъв подход, защото виждате една отнета топка. До какво може да доведе Тунисов? Йорданов открива резултата. Великолепно изпълнение от централния нападател, който успя да запази самообладание. Остана очи в очи с стража на гостите и по много елегантен начин да го прехвърли. Тунисов Йорданов успява да спише, а ето тук как веднага в метрите около, по-скоро преди централната линия, всяка една грешка може да се окаже изключително, изключително важна. Изключително решаваща. Виждате действията на Бубакар Тунгара, който успя чисто да отнеме топката. Николай Николаев след това не го спря. Подаването на Тунгара към Тунисов Йорданов се оказа и голово такова. Стилян Тисовски, човекът, който сбърка в центъра на терена. Да нарани своя съперник във възможно най-неточния момент. Сега обаче домакините отново контратакуват Тунгара. Страхотна скорост Тунгара! В крайна сметка второ попадение няма да видим, тъй като Петър Дебърлиев успя да се намеси и да го предотврати. От на домакините от защита в атака. Този път извеждащото подаване бе за Тунгара. Той без абсолютно никакви проблеми се справи с Мартин Михайлов, тъй като в гръб тя му бе отнета. А това е последното действие за първото полувреме. Арда и Хебър се оттеглят на почивка при резултат 1-0. Попадение дошло на сметката на домакините благодарение на Тунисов Йорданов, който в 18-та минута се възползва по възможно най-добрия начин. Начало на втората част, който се превърна и в единственото поражение в този период. Шанс сега за Иван Тилев, който е в наказателното поле. Тунгара, добро обръщане на Тунгара и стрел след това. Само че Дебърлиев успява да се намеси. Това ще бъде голф удар. Абубакар Тунгара претендира, че е бил задържан да стигне до победа над Любослав Пенев, или иначе казано, ученикът надминава учителя. Сега Атанас Кабов стреля, точно изпълнение. Първо такова от началото на двубоя за Хебър, ако не се лъжа, който сега отстъпва мястото си на своя колега в предни позиции Пресов. Ето го Канади, който влезе в халфовата линия. Ангел Бастунов комбинира с Мазан, който центрира ниско по тревата. Шанс и Хебър изравнява резултата. Ето че Георги Николов успява отново да се върне. Хубавото центриране от Роберт Мазан и доброто движение на Георги Николов. За това говорихме, що се отнася до аванса на Арда, че една ситуация може да изпрати срещата в съвсем различна посока. И Боте Враца с общо 5 отбелязани, нито едно допуснато попадение. Тунгара сега комбинира с Буруков, който отново извежда Арда напред в резултата. Ето че и двамата централни нападатели на домакините успяват да се разпишат в днешната среща, а и в двата случая асистент е Абубакар Тунгара. Не е добра подредба на защитната линия на Хебър, тъй като Мартин Михайлов бе човекът, който да покрие засадата и по този начин Буруков да успее да получи необезпокояван от удобна позиция. А там централният нападател, без да се замисля, Георги Николов пък отстъпил позицията си на Георги Вълчев. Бастунов влиза към центъра на терена. Стреля Бастунов! Важна намеса на Анатолий Господинов. Но четвърто изпълнение, което попада в очертанията на вратата. Коконов. Опит за извеждащо подаване. Тунгара ще се пребори за топката. Прави го. Ще стигнем ли до трето попадение? Точно така. Арда посяга към трите точки с трети гол във вратата на Хебър. Каква смяна само от страна на Александър Тунчев. Христо Митев
успява да се възползва от цялата създала се ситуация. Една спорна топка. Трети случай, в който успява да асистира на свой съотборник в днешната среща. Има ли обаче нарушение срещу... Очертава се четвърто поредно поражение за Любослав Пенев и Хебър. Изритва топката напред. Абубакар Тунгара подгонва и ще се опита да се създаде още една добра възможност. Този път дали ще реализира сам Тунгара. Стреля! За втори път сякаш съдбата е отредила ролята на асистент на Абубакар Тунгара в днешната среща. Има достатъчно време обаче с... Бастунов към Охене. Отнета топка от Пламен Крачунов. Тунгара. В този момент обаче чуваме последния съдийски сигнал. Арда успява да стигне до трети пореден успех. Този път надигравайки отбора на Хебър Пазарджик, който пък записва четвърто поражение.